Здравейте на всички от мен, Ванко Джи, вашият крипто специалист и Binance Ангел. Знаете, борса номер едно в света е Binance, а в момента ще ви покажа тази седмица играта и нали тънкостта, как да играете и да печелите. Виждате, играта е тук, от този бутон. Целия свят хората гледат това видео, което правя, защото аз им помагам. Тази седмица темата е Stablecoins. Виждаме и от коя дата до коя дата може да се възползваме. Така. А откъде знам и имам думите? Естествено, ще може да ги получите от платения ми VIP канал. Ако не сте се абонирали за него, направете го или се свържете с мен, за да получите достъп и да си получавате всяка седмица думите на готово. Тук естествено жълтия бутон изподеляте в социалните мрежи, примерно Facebook или Telegram. Ето, аз споделих в своя Facebook, отивам и кликам на линка и получавам втора възможност да играя. Това е повече възможности да печелите в деня. Имате максимум, мисля, че две. И ако някой не ви се регистрира и не ви кликне той от друг адрес и така нататък. Ето, имам нова възможност да играя. Естествено. Така. Тук трябваше да бъде фиат. Да видим дали познахме думата. Е, това се нарича късмет. Аз бях Ванко Джи. Благодаря за вниманието. Харесайте, коментирайте, споделяйте в социалните мрежи и чакайте всяка седмица ново видео с правилата и думите, знаете къде да ги откриете вече.